Здравейте всички, аз съм SkyManBG, а това е 15 епизод от поредицата ми, в която играем Minecraft фен карти, изпратени от вас. Днеска съм решил да бъда много готин, но ми е малко трудно да... Почти нищо не виждам. Сериозно, почти нищо не виждам. Особено курсора ми е много трудно да си го видя. И сега трябва да намеря мапа, който ми пратихте в момента, защо е толкова надолу. Всъщност аз не знам къде. Трябва да места маповете, които вече съм изиграл. Хора, оказа се, че просто все още не съм се научил как да разархивирам нещата. Когато разархивирам архива с фен мапа, се създава явно някаква папка, която в нея е папката с мапа и затова не ми ги намира. Иначе ето това е, даже си го прекръстих, ете туй, че да не се объркам. Нека влезем в момента. О, добре дошъл с Куман в... What? В кое? Искам... това изглежда много яко. Явно не мога да съм много готин този епизод, защото не виждам. В откраднала приятелка. Слагам си готините очила, след като има приятелка... Не, бате, не мога да чета така. Не мога да съм готин явно. Избрах грешна игра, че може да избера... Ако... На Brawl Stars ще бъда готин. Можеш и да избера в Brawl Stars, да споря на Brawl Stars да се правя на готин. В момента някак. Така, правило едно. I don't have fucking idea. Правило две. Можеш да грифаш при нужда. Мерси, аз така или иначе го правя. Забавлявай се при нужда. Ама какво при нужда? Към подготовката. А, може го е просто да... Окей. За мапа. Инфо. Всичко е titles, subscribe and like. Like, subscribe. Иначе това е много яко. Послушал ме пичагата. Info 2, бате, няма го разберем никога. Послушал ме пичагата, че много се кефа на тия раути, дето излизат във въздуха. What? Какво виждам там? Подготвяне. Какво подготвяне? Напред, окей. Okay. Са подготвя. Setup 1. Кубав ли си? Аз съм грозен на гъс, братле, няма смисъл да лъжиш. Окей! Okay. Естествено нямам читове. Няма смисъл да лъжим. Game mode. Spectator. Сега къде бях? И това го виждах. Значи е и тука. Да, ето. Готово. Опси. Опитвам се да го взема. Явно печагата ме смята за... Дей, хората ползват саппорта, креатора. Мерси! Ето, печагата! Дълго БГ! Мапа от DogoBG ми направи най-бруталния плък, който можеш да си направя. Ако играете Fortnite или искате да си купите някоя игра от Epic Game Store, не забравяйте да използвате Supporta Creator SkyManBG и така ще ме подкрепите. Аз съм ви супер благодарен и ако ме тагнете на стори в Instagram, аз ще ви ретагна. Съответно, последвайте ме и в Instagram, линк има отдолу в описанието. Та, дали хората удрят лайка и сабскрайба? Трябва да цъкна, да. Минал съм куиза, но... What? Постоянно ми дава нови раути, окей. Okay. Окей, okay, това е яко. Но всички знаем, че не цъкате лайк и сабскрайб. Как купай диамантите. Изкупай диамантите, окей. Okay. Не разбирам много какво се случва между другото в момента, но... Това изглежда яко. Готов съм. Изглежда яко. Това е нещо ново, което досега... Точно така не сме имали мап. Повечето до сега са били еднотипни, но не е такъв тип. Така. Когато си готов. Setup 4. А what the fuck, бе? Аз тука ще накопам диаманти за... Да си отворя банка. Така. Setup 5, моля се да не копам. После си крафтни сета. Ама аз имам... Сет, не знам дали си забелязал, ма си ми оставил диамантен сет, имам и меч. Уби паяците и си кръвни лъка и сега, да фък.
Окей, значи ще ми трябва това да... аз в миналия мап бях казал, че е яко да има и тия текста, който се появява във въздуха и да можеш през целия мап един вид да се подготвиш за финала и печагата му е послушал и сега ми е направил точно това, макар че диамантите ги взеха малко в началото. Надявам се да е... Вете пре... както и да е. Къде си пусна... и ги паците, ай. Ама това трябваше да се случи през нощта, че ама нападнат автоматично, а да не чакат аз да ги удара. Абе, аз хубаво си крафтна лъка, ама... не ми дропнаха необходимата пажина, можеше да ми ядеш някакъв лутинг. Сега тук ще убия паяци до година, трябва ми още едно паяжина. Вате, Пресли, ако ма вие как ма бият скапаните паяци, сигурно ще ми се смее цял живот. Окей, вече мога да си крафтна лък. Така, трябват ми пръчки. Упс. Поне знам рецептата. Аз хубаво си крафтна лък, ма аз нямам стрели, брат. Нямам да ли забелязал. Нямам и храна, а ще ми трябва. Така, готов съм. Използвай бутилките и после отиди на другото ниво. Бутилка, не знам. Ще използвам бутилките. Можеш да направи нещо автоматично. Там с диспенсър да стъпвам и както и да е. Не ми е никакъв проблем да използвам бутилките и ръчно. 24-ти левел съм. Сетъп 8. Бандитите идват за теб. Сега трябва да енчантвам, окей. Breaking, бате, няма си енчантна лъка. Нямам хубаво и за тука. Кафтон брейкинг. Айде това ще го апгрейдна тука. Е Fire Protection, прецаках се. Его Protection 2. Sharpness 2, nice. Аква Affinity, братле. Да ми бутушите. Feather Falling. Бих играл един Feather Falling. Projectile Protection, може би. Да бях взял уния Unbreaking 2, може да има нещо. Застреляй се! Не, сериозно? Айде, чао. Така. Сега. Нямам енчант на меча, но така е на лъка. Тук си взех още стреля. Дайте си посъбера стреля. Приготвих се за битка. О, бандит. Това ли са бандитите? Бъдете тъпите животни. Поне лъкове да имаха, братле. Те не ма нападат. Освен ако много не се доближа до тях. Имат нокбак. Имат силна броня. Ма, тия работи мога е така да си ги стрелям. Си поизмрат всичките. Добре, като му набия една глава, не трябва ли да нещо да се случи? Каква е тая броня, дете имат тия пичове, бе? What the fuck? Sharpness 2, аз един я го блъсках колко време. Пичагате си ги направил тия бая по-силни отколкото трябват. Те не са силни, меча им не е кой знае какво, но е... такива са, и много издръжливите, и изобщо могат ли да умрат. Критвам ги толкова пъти, аз по колко демидж бия. Ева, сети са, бате. 8,5 демидж, братле, и ония го мързих цял живот.
И аз освен това, както не съм много добър в тая част на Майнкрафт. Аз не съм кой знае колко добър в която и да е част на Майнкрафт, но... Определено боя дори не ми е интересен. Не. Самоубийца. Е така, тук въгълчето ще го приплесна. Вижте колко пъти трябва да ги бия тия пичове, what the fuck. И ми остават още двама. Така. Поне са бавни, с мечове. И по някаква причина не изгарят много от желание да ма бият тия бандити. Най-накрая. Ако това толкова ме мъчи, не искам да знам нататък какво ме очаква. Не толкова от трудност, колкото от... Ще се изнерва колко бавно става всичко. Така. Удри! Смърт за тебе, въгъла. А, така. I'm breaking 3. Да, fuck. Плюс 3 армор. Моите неща имат плюс 8 армор. Ти пичу, ако ме бяха били толкова колкото аз ги бих, ще я умрат 700 пъти. Е сетъп 10. Босът на финала. Шит, пуснах 2. Е, тия пичу вече. Не знам колко време ще ги... Плиз! Искам да си изям ябълката. Така. Мога да им убия паяците по-бързо. И от тук вече стават и те такива, дето не изгарят много от желание да ме бият. Само не искам да знам и тях колко ще ги блъскам. Защото те вече са с диамантени брони, то пичага и медал. Не да знам какво смисъл. Верно, молък не кой знае какво, ама аз си с меча да ги блъскам пак. Така. Вече нямам регенерейшън. Те ма палят. Си такова. Ох, този клип го виждам как половината ще е на бърз кадър. Ще бъде така по-бързичко, защото това никой не би го изтърпял толкова време. Умри бе, брат! Между другото, един като умре, другите двама автоматично ги отстранявам от живота си. Не аз се занимавам с три такива. Един бос трябваше да имам. Това, че Pressure Plate-а не е най- точното нещо в технологията е друг въпрос. Аз между другото не знаех, че може така да ме прецакат мобляците. Кус. Как? По дяволите, как? Което ме навежда на мисълта дали бандитите не са били повече отколкото трябва. След дълга и продължителна борба с незнайно защо толкова трудните мобове в тоя... What? Сериозно ли? Подготовката беше целия мап. What the hell? И заради тая шаврантия тука ма маризаха толкова време. Jesus. Очаквах да видя нещо повече. I don't know. Странно. So, буквално това беше към подготовката, където тръгнах. Ето. Ох, трябваше да видя историята. Забравихме да видим историята.
Нека видим. Бандитите са откраднали твоята приятелка. Ти трябва да... Не знам какво трябва, но явно сме го направили. Хора, благодаря, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал. Мапа беше добре направен. Старал се печагата. Харесва ми това с прогресирането. Просто очаквах да има нещо повече. Лично аз очаквах да има нещо повече. Следващия път, братле, постарай се малко повече с това какво има накрая. Иначе това наистина беше един от най-добре направените мапове, лично според мен. Може би защото е направил точно това, което казах предния път. Но както и да е, благодаря, че гледахте този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, не забравяйте да оставите палец нагоре, да се абонирате за канала ми, да харесате Facebook страницата ми и да ме последвате в Instagram. Двата линка са отдолу в описанието, заедно с линка за Twitch канала ми. Мерси и бай-бай!